Добре дошли в света на знанието, просвещението и истинското образование. Вие сте в Академията Ломоносов, мястото, където любопитството се превръща в разбиране. Какво ще правим, когато имаме интеграли от този вид и какъв е този метод чрез внасяне под знака на диференциала? Същността на този метод се крои в това, че едната функция може да я представим като производна и де-факто да диференцираме интегрираме интеграла по тази производна. Може би и това ви звучи малко странно, но нека да ви го дообясня малко повече. Когато ние интегрираме дадена функция f от x по dx, този dx не стои там за красота, а има едно огромно значение. Тук ни показва, че ние интегрираме тази функция по хикса, т.е. стойностите, които са ни вътре, ние ги решаваме по хикса. Де факто, идеята в този метод е да вкараме тук под диференциала една нова функция, така че да го интегрираме по него. В този случай на този лесен интеграл ние може да направим следното. Да кажем, че този интеграл ни е равен на синус от хикс по d от синус от хикс. Сега ще се запитате, ама защо? Откъде идва този d синус от хикс? Той идва от там, че производната на синус от хикс ни е равна на косинус от хикс d хикс. d хикса ще ни бъде равен на d от синус от хикс върху косинус от хикс. И като го заместим d хикса в този наш интеграл, ще стане интеграл от синус от хикс по косинус от хикс. И сега си преписваме d хикса, d от синус от хикс върху косинус от хикс. При което тези два косинуса се съкръщават и на нас ни остава да решим интеграла синус от хикс по d синус от хикс. При което, ако този синус хикс си го представите като някаква буква U, т.е. това ни е интеграл от U по du. Или това ще ни бъде равно на U на квадрат върху 2 плюс c. Тъй като синус от хикс ни е U, това ще ни бъде равно на синус на квадрат върху 2 плюс c. Тук комбинирахме в момента субституцията и внасянето под знака на диференциала. Това е много подробно, което го написах, тъй като това е вашият урок, на вас не е нужно да го пишете толкова подробно. С напредването на вашите умения вие може много повече да съкратите записа. Нека да порешим още няколко задачи, поне 10, за да разберете напълно тази тема, как се случва внасянето под знака на диференциала. Ако имаме друг интеграл, например интеграла от e на степен хикс на втора по хикс dx, ние де-факто хикса може да го вкараме под диференциала, при което тук ще ни стане d от хикс на квадрат. И тъй като производната на хикс на квадрат ни е равна на 2 пъти хикс, за да запазим интеграла такъв какъвто е, ние ще напишем тук по една втора, защото когато вземем производната на d от хикс на втора, то това ще ни бъде равно на 2 пъти хикс по d хикс. Ние съкращаваме двойките и се връщаме отново към стария ни интеграл. И затова тук изнасяме една втора пред интеграла. И тук ще ни стане d от хикс на втора. И тъй като хикс на втора тук и тук те съвпадат, следователно това може да си го интегрираме като интеграл от e на степен хикс. И тук ще ни стане точно това. Една втора по e на степен хикс на втора плюс c. Следващия интеграл, който имаме, е интеграл от хикс върху 1 плюс хикс на квадрат. Тук какво може да направим? Ние може да вкараме хикса под диференциала, при което тук стане хикс на квадрат и да добавим плюс 1. Тъй като производната на хикс на квадрат плюс 1 ще ни бъде равно на една втора хикс, което тук ще запишем производната на хикс на квадрат ще ни бъде равна де-факто на 2 пъти хикс. И за да запазим стария интеграл, тук изнасяме една втора. А пък производната на единица, вие знаете, че е 0, така че там нищо друго не пишем. И тук имаме хикс на квадрат плюс 1. И де-факто това ни е все едно функция, това ни е все едно интеграла du върху u. Ние знаем, че du върху u ни е равно на логаритъм от тази функция. Т.е. това ще ни бъде равно на една втора по логаритъм от 1 плюс хикс на квадрат. Следващия интеграл, който ще решим, ни е интеграл от dx върху хикс по логаритъм от хикс. Тук ще напиша сега едни квадратни скобки. Тъй като ние имаме тук 1 върху хикс, а ние знаем, че производната на логаритъм от хикс ни е 1 върху хикс, следователно ние може да вкараме това 1 върху хикс в диференциала. И тук ще ни стане интеграл от d от ln хикс, т.е. логаритъм, натурален логаритъм от хикс,
върху натурален логаритъм от хикс. Което ние знаем, това ни е едно интеграла 1 върху хикс, което ни е равно на логаритъм от хикс. В този случай ще ни бъде равно на логаритъм от хикс. Следващия интеграл, който ще решим, това ни е 2 пъти хикс плюс 3 на трета dx, като 2 пъти хикс плюс 3 може да го вкараме под диференциала и то ще ни стане d от 2 пъти хикс плюс 3, като ние знаем, че произволната на 2 пъти хикс плюс 3 ще ни бъде просто 2, така че за да запазим интеграла цял, ще изнесем 1/2, при което това, ако си го представим като u и това също ще ни бъде u, и следователно то ще ни бъде интеграл от u на трета, което ние знаем, че това ще стане u на четвърта върху 4. Т.е. тук ще ни стане 1/2 от 2 пъти хикс плюс 3, цялото на 4 върху 4. Само че тук плюс c и тук плюс c. И тук ще имаме плюс c. При което като умножим двойката с четвърката, то ще ни стане 2 пъти хикс плюс 3, цялото на четвърта степен върху 8 плюс c. Следващия интеграл, който ще решим, ни е интеграл от корен квадратен от 2 пъти хикс плюс 1 по dx. При което тук ще си запишем 2 пъти хикс плюс 1 на степен 1/2 и 2 пъти хикс плюс 1 ще го вкараме под диференциала, като ние знаем, че произволната на 2 пъти хикс плюс 1 ни е 1/2 и това ще ни бъде равно на 1/2 по 2 пъти хикс плюс 1 на степен 1/2 плюс 1, което ни прави 3/2, делено на 3/2. Тъй като тук имаме делене на дроб, тя ще стане реципрочната и тук ще стане по 2/3. Съкращаваме двойките и крайният резултат ни е 2 пъти хикс плюс 1 на степен 3/2 върху 3. Следващия интеграл, който ще решим, ни е интеграл от синус на трета хикс, като ние синус на трета хикс може да си го представим като синус на втора хикс по синус от хикс по dx, като синус от хикс в този случай ние може да го вкараме под диференциала и да получим интеграл от синус на квадрат хикс по d от косинус хикс. Защо от косинус хикс? И тук трябва да забележим, че произволната на косинус хикс ни е минус и като вземем произволната на косинус хикс, то през интеграла ще иде минус. И за да го елиминираме този минус, ние тук предварително ще поставим още един минус, тъй като минус по минус прави плюс. И защо взехме косинус? Тъй като синус на квадрат ние може да си го представим като 1 минус косинус на квадрат хикс. И тук имаме d от косинус хикс. И де факто ние тук все едно си разглеждаме едно обикновено уравнение, 1 минус хикс на квадрат, на колко ще ни бъде равно. То това ще ни бъде равно на минус косинус от хикс минус косинус на трета хикс върху 3. И като разкрием скобите, това ще ни бъде равно на минус, по минус тук ще ни стане плюс, т.е. тук ще ни бъде косинус на трета хикс върху 3 минус косинус хикс. И това беше за днешния урок. Надявам се, че ви е харесал. Ако е така, се абонирайте и поставете лайк на този видеоклип. До нови срещи!